Thank you very much. Благодаря, господин Малинов. Аз не знам дали трябва да се излиза извън емоцията. И доколкото ние не трябва да играем ролята на юристи, сме политици, макар и членове на комисия по петиции, е редно да дадем малко по-голяма воля на страстите си. За мен като политик въпросът е, възможно ли е да останем безразлични и да не направим всичко възможно, да престане практиката на насилствено осиновяване на деца в рамките на Европейския съюз. Аз не мога по друг начин да определя това, което се е случило. Повтарям, възможно ли е да не намерим начин да предотвратим насилствено осиновяване? Не само да поправим вредите от този случай, а да направим това наистина невъзможно. И тук не можем да си затваряме очите. Става дума за Англия. Става дума наистина за една практика, до каква степен е законосъобразна, е друг въпрос, но става дума за практика. Става дума не за един случай, става дума не само за случай с едно българско момиче. Все пак да цитирам Конвенцията на ООН за правата на детето. Държавите, страни по конвенцията, осигуряват детето да не бъде разделено от родителите си против тяхната воля, освен в особени случаи, като например малтретиране или изоставяне на детето от родителите. Или когато родителите живеят разделени и трябва да се вземе решение относно местоживеенето на детето. Край на цитата, това беше член 9. В този случай няма на лице малтретиране или изоставяне на детето. Няма спор за попечителство. Между двамата родители, тъй като бащата не проявява интерес към детето, отказано е да се разгледа алтернативното решение. Детето да бъде върнато в България и отглеждано от семейството на майката. Тук няма да сдържа страстите си. Отвратително поведение на служителите на английския съд и социалните служби. Аз изчетох всички материали, така и не можах да разбера защо е решено, че бабата и дядото не са в състояние да се грижат за момиченцето. Нещо, което почти един цял български град, а мога да ви уверя и хиляди български граждани, разбраха. Има дълбоко възмущение. И в крайна сметка от случай, засягащ конкретен казус, това се превръща в истински случай за дискриминация. Дори и правно да не може да бъде облечен по този начин. Няма смисъл да четем повече, но аз мисля, че Европейският съд по правата на човека е категоричен. И смятам, че това ще бъде органа, който ще разреши този казус. Все пак, за да запазя така рамките на добрия тон, искам да завърша с конкретни предложения. Разбира се, искаме петицията да остане отворена. Смятам, че трябва да поискаме и мнението на Комисията по правни въпроси в тази връзка, тъй като тя е компетентна относно разпоредбите на международното частно право, свързани с юрисдикцията и признаването и изпълнението на съдебни решения по брачни дела и по дела, свързани с родителската отговорност. Разбира се, че трябва да направим всичко възможно като комисия да ускорим пътя на делото в Европейския съд за правата на човека. Това не е обикновен случай. И на мен ми беше трудно и може би имах шанс да не взема думата веднага, да слушам, когато една майка иска да види детето си, да се обяснява дали влиза или не влиза в обсега на Брюксел регламент 2 и така нататък. Това е Европейския съюз в най-лошия му вид, поне спрямо конкретно отношение към хората. Така че пледирам за тези неща и когато става дума за вътрешната ни уредба, тъй като не съм много отдавна в тази комисия, очевидно трябва да имаме и собствен регламент. Има спешни, има обаче и супер спешни случаи. 6 месеца означава, че може би Меган ще бъде на 3 години и половина, след като се вземе решение. Сега тя живее с своите осиновители, вероятно те са почтенни хора, дай Боже да е така, но никой не заслужава повече да се забавят нещата. Нито нейните осиновители, нито баба и нито майка, а най-малко самото дете. Така че нека да видим това да бъде теси за самия нас. Може ли при такива фрапиращи, несправедливи, мъчителни случаи ние да помогнем? И дори да надмогнем обичайното си придържане към процедурата и безпристрастност, защото тук става дума и за дискриминация,
а и в крайна сметка за усещане на хиляди граждани, че Европейският съюз е безпомощен или несправедлив. И нека не ги обвиняваме, че във своето възмущение тези хиляди български граждани нямат достатъчната правна култура, за да схванат тънкостите на тези процедури.